Започвам поред и от София и Генуа се прехвърляме в Париж, където ни очаква Атанас Чобанов, главният редактор на разследващия сайт BIRD.BG. Вие написахте в... Добър вечер, господин Чобанов, отново. Вие написахте в профила си във Фейсбук по темата, за която ви включвам, че филмът не бил шведски, а съветски. Дайте сега, върнете лентата назад, обяснете какво казва съпругът на бившата мис Бикини, какво казва главната прокуратура, защото всичко това започна с оня запис между двете съдийки, Ченалова и Янева. Да, преди много години. Съпругът на мис Бикини, Йордан Христов, който е индустриалец, предприемач, близък до ГЕРБ и до Бойко Борисов, е пусна сплатено съобщение, забележете, че делото срещу него, не споменава за други хора, в Испания, така наречения Барселона Гейт, е архивирано и прекратено. Това обаче се оказа не до там вярно. Тоест, нашата проверка още вчера показа, че делото е прехвърлено на българската прокуратура след среща между представител на ВКП и местния прокурор. ВКП е Върховната касационна прокуратура на България. Значи, оказва се, че делото е под личния надзор на Гешев. Не в специализирана прокуратура, не в градска прокуратура, нали, където там трябва да бъдат тези дела срещу висши политици. Нали, ако такива се разследват. А в ВКП. Защо в ВКП? Защото Гешев може с един подпис да го прекрати. Ако е прекратено делото, то е прекратено от Гешев, и този въпрос трябва да му бъде зададен. Има друго важно нещо. Гешев беше питан от ЛИБЕ, от Европейската комисия, от Европейския парламент, комисията ЛИБЕ, какво става с делото Барселона, разследването Барселона Гейт. Той отговори, че чакали информация от Испания тогава. Сега пак да го питат, получихте информацията от Испания, какво правите с това дело? Нали, явно той няма да отговори на българското общество. Надявам се да не го питаме след две седмици изобщо, защото няма да бъде главен прокурор, но някой ще трябва да отговори какво става с това дело и доколкото се разбира от пресъобщението на евродепутата Елена Йончева, българската прокуратура била събрала повече данни от испанската по това дело. Значи има очевидно върху какво да се работи. Мога ли да кажа малко техническа информация? Нали? Кажете, разбира се. Защото... Консултирахме с юристи, които казват съвсем прецизно, че предикатното престъпление на прането на пари е кражбата на тези пари по престъпен начин. Тоест, трябва да се изясни откъде са дошли тези пари преди да бъдат инвестирани и препрани през имоти, през луксозни бутици в Барселона и луксозния живот на мис Бикини. А това нещо няма как да се изясни в Испания, тъй като тези пари не са откраднати в Испания. Значи, те са откраднати от българския данъкоплатец или от европейския данъкоплатец. И това нещо трябва да се изяснява от българската прокуратура и от прокуратурата на Лаура Кьовеши, тъй като този Йордан Христов е получил милиони от европейско финансиране през годините. Ето това според мен е ключово, че може да се намеси и Лаура Кьовеши. Защото още повече днес излезе съобщението, че първото дело, по което се сезира, самосезира Европейската прокуратура на Лаура Кьовеши, е именно по една европейска оперативна програма. Става въпрос за околна среда, към която обаче са вързани и други. Да, вързани са и други, но това, между другото, докладът за този казус по околна среда го публикувахме ние в БЪРД. И той не беше забелязан от нито една от големите медии, а той е наистина потресаващ. Нека да видим сега какво ще се случи с тези разследвания. Нека да видим защо НАП продължава да мълчи за проверката на бащата на мис Бикини, Георги Йовчев, който изненадващо от беден водопроводчик е инвестирал в Испания 800 000 евро, нали, по документи. И какво прави прокуратурата с всичките тези данни?
Надявам се, че все още сте на линия, господин Чобанов. Дали е възможно българската прокуратура, да, замръзна за малко картината, дали е възможно и дали испанците, тъй като казахте, че сте проверил, да ги наречем, технологични въпроси, правни въпроси, дали предавайки делото на българската прокуратура, испанската прокуратура си запазва правото да види какво прави Гешев, какво прави България по това? По това дело. Ами, разбира се, такъв казус, между другото, е много рядък в европейския правен мир, бих казал. На едно дело, което касае, отнася се до бивш премиер, което се разследва от друга държава, а не от собствената му държава. И ако се окаже, че Гешев наистина е прекратил делото и по него не се върши нищо, аз мисля, че то може да бъде извадено от архива в Испания. И особено ако наистина там са намесени европейски средства, които са стигнали до Барселона, това нещо може да бъде възобновено. Мисля, че не е никакъв проблем. Това е едно от делата, които срещу Бойко Борисов, които Гешев замазва и спира и прекратява. Нали? Той си го е назначил. Чухме в един запис, че Борисов казва, Гешев го нарича шефе. Тоест, шефът му на Гешев е Бойко Борисов, а не суверенът, нали, и наказателния кодекс и закона. Накрая, какво очаквате от неделния вод? Това е извън темата, но така или иначе, интересното е, че колегата ви от BIRD.BG Димитър Стоянов е в Истанбул. Той е автора на тази много любопитна снимка, от която така ГЕРБ се отказаха, че не стоят зад тази агитация на турски език, но какво очаквате с едно изречение от изборите в неделя? Димитър Стоянов не е в Истанбул, имате някаква грешка. Така той е получил от наш симпатизант, е получил тази снимка. Добре, веднага се коригирам. Очаквам ГЕРБ да бъде аут, най-общо казано, да е вън от властта и да се създаде, надявам се, че ще се създаде достатъчно многобройно парламентарно представителство за осъществяване на това изчегъртване на модела ГЕРБ, за който говорихме, и на ДПС. Между другото, ДПС с тези снимки, нали, с ликовете на Пеевски, директно се отправят, според мен, към забрана по Магницки. Т.е. както партията на Бошков, Българско лято, попадна под ударите на Магницки, така и ДПС трябва да попадне. Тя е партията на Пеевски.